Тъй, най-напред си отчаиващ. Защото, ако сме толкова си отчаиващи, нямаш да отваряш да не гледаш клиповете, които ни прави, нали, защото сме решили да ги правим, пък какво ни ще се правим, а в тях е вече съвсем друг проблем, който ни то засяга. Тъй, второ, бъбрекът ти отчаиващ. Виждата ти отчаиваща, сигурно. Защото ако бяхме отчаиващи... Да, бусингва. От колко време са заедно, кое? Виждате. Те. Ако наистина бяхме отчаиващи и искаш да не го заявиш, може би ще да махнеш така наречен синоним тик. И ще да кажеш, момче, да ви се отчаиваш, че аз съм най-добре. И тогава ще да те видим какъв буклук си в действителност. Някакъв раздрънкан трабант, Волга, москвич с стара чанта, ама влачена. Влачена. Как искаш, ще го разбирай. Тъй, че като искаш да кажеш нещо, аз искам да кажа пишеш на съобщение. Аз искам да кажа, майка да е бабо, такъв, кой забил сиромах, Софрони. Чак Софрони ли, брат? Ще до майка ти в извадял колко не, че отчаяваш, Аш как мразя да ме прикажете? Та буклука на мен. Ти, че майка ти има хепатит С, Б, А, 3,5, Стига. Стигаш много. До майка ти на гроба на бащата неща, аз ми такъв, знаеш, кой отчаяваш, Бай се тъпе сифилис. Нямам дума за такива тумори като тебе, От тайка, знаеш кой е забил, Забил ще кажеш на отговорите Забил ще кажеш на отговорите на тези педераши и ги питаш какво правиш, те ще кажат не ми са роби в работата, защото те са ограничени партнери. Тук правим веселба, музика, пускаме, танцуваме, едва ли не, вярно ни танцуваме хубаво, не е хубаво, ама ще извиняваш ли. Не е простия си, брат. Кога направи, че ще се без закапачка от компот да поддържа семейния бизнес. Абе, те публико. Нямам чест. Дрепът, бъде се и бил. Ето, гледай, без пари, в устата.